Здравейте, скъпи съотечественици! Няколко думи за базата. Доста хора си купуват готова база, тупат я там по някакви препоръки. Всеки, който си взел от някъде база, трябва да има информация как да я използва. Това е готов сапун. Защото е малко опасничко с тия соди там. Содата всъщност е опасна и не на всеки му се занимава и затова си взима готови бази. Тук от половин година и малко повече сигурно и аз реших да си правя сам база, което не отнема много време. 1-2 часа. И от нея после си правя основния сапун. Какъвто си реша за момента. Базата е всъщност сапун. В моята база има 90% горе-долу кокосово масло и останалите 10% са какаово, рициново, палмово и карите. Защо такива масла? Някои от тях придават твърдост и икономичност, а други по-хубава пяна. И малко морска сол. Или каменна най-често, защото такава имам вкъщи. По-особеното е, че в една доза, ето я горе-долу, има 4 пашкула, не пашкула, ами обвивки от пашкули на копринена буба и вече последните няколко бази има и овча вълна. Всички тези неща се слагат преди да съвсем да се осъпони, да се осъпонят маслата и тогава се разтварят и всъщност остават разтворени. Няма вътре копринени нишки или нишки от вълната, просто тя е разтворена. Значи, след като добавих и вълната, първите сапуни, които вече станаха готови за къпане, пробвах един и мисля, че е много добра идея да се слага. Значи по света слагат най-често от това животно алпака. Не знам, мисля, че всякаква вълна ще стане, не е от нашата българска овца, тук няма да е голяма разликата. Но така по усещането, което аз винаги пробвам, какво съм направил, нали? Мисля, че е много добра идея с тая вълна. Не случайно доста хора по света я слагат. Но не е както, нали, турбичка от вълнен плат и вътре сапуна, просто вълната вътре е разтворена. Тая база като поизсъхне, тази е още малко влажна, като поизсъхне ще е настържа на риндето. После наситно, после ще стопа с малко някаква течност или вода, но вече само течност, която е разтворена в каменно брашно, поморийска луга малко течна и я стапям наново. Добавям още малко масло, защото по горещия метод може да се добави повече масло, в което са киснати билки. Там пилин, нивен, бял равнец, не ги помня всички. Манджиста има, много неща. И тя даже и намирисва на всички тия билки на трева някаква, все едно. И като се разтопи хубаво, тогава го наливам във формите и може и някакво етерично масло. Това ми е. Но е много важно базата каква е. И ако някой сериозно се занимава, не просто е така от време на време, а така му е на сърце тая дейност, хубаво е да си направи така база. Аз установих, че за мен е много добре. Имаш си готова база, може да я стопиш с малко водичка или нещо друго, което е по-просто, отколкото един ден да загубиш да правиш сапун от до. Нали? Какво да ви кажа друго? Тия последните сапуни
нямат никакъв вид. Просто малко повече каменното брашно. Но цвета е такъв заради алоето. Алоето, като влезе в сапуна, става един такъв кафяв. Тук си има всичко. И от каменното брашно, и от билковото масло. Капнах няколко капки лавандола, усеща се. Още не е готов. Но имам 2 касетки с готови сапуни, така че който реши, че му трябват, може да си поръча почти всякакво количество. Това е.